обсъждаме... Не го казвай в ефир. Не, не може ли? Срамна работа, не. Ние разбрахме, че Гала бръмчи. Не всички бръмчим. Всички бръмчим. Чакайте, го оставя тук, че много бръмчим. Да, да. Виж какво, ти се става прическа. Аз съм... Днес ми е бръм, много се желая. Добре, днес хора, приятели, изпълняваме предизвикателствата, които хората ни отправят в инстаграм профила на кафе. Хапваме лимони, пробвах да хапна от кремчето, което там се готви преди рекламата. Разбрахме, че някой от екипа ни е пробвал да хапне кола маска, не използвана. Подчертавам изобщо един наистина вълнуващ ден. Каза, подчерта няколко пъти. И как по-вълнуващо да завършим предаването, освен с новината, че Стефан Данаилов се завръща на театралната сцена с роля и в постановка, и като постановчик. Не само ще играе, а и ще бъде постановчик. Много се радвам. Попаднах на тази новина вчера в един сайт и доколкото разбирам, той ще си партнира с Аня Пенчева. Ти имаш ли някаква ексклузивна информация, която да можеш да споделиш? Информацията не е толкова ексклюзивна. Те репетират вече пиесата. Надявам се пролета да направят. Чух, че в сайта пише, в 24 часа пише, че на 2 май е премиерата. И всъщност, според Стефан Данаилов, това не е комедия. Според Аня Пенчева е комедия. Разказва се за една актриса, която трябва да се откаже от сцената. Но според Стефан в това няма абсолютно нищо забавно и комично. Аз си е направо трагедия. Да, в постановката ще участват и негови ученици, освен Аня. Използвай, Анди, докато казваш тази новина, използвай име и фамилия, тъй като всеки момент, който кажеш Стефан, виждам как Гала прави така. Да. Страхотен е Стефан Данаилов. Стефан Данаилов. Да. Ето. Страхотен е, наистина им пожелавам успех с репетициите. Той се възстановява, все в по-добра форма е. И стискам палци наистина да спазят тази дата, да дебютират на 2 май. Да, много е мислил дали през лятото Аня Пенчева му изпратила пиесата, доколкото разбрах. И той дълго е мислил дали да се пусне в това приключение, но се е чувствал, той сам казва, ментално добре, което значи, че е готов за такова нещо. Неговият герой ще бъде швейцарски банкер, който се казва Чарлз. Така че ще бъде интересно да го видим в Народния театър по сведения на статията, която цитирам по-нататък, да видя какво има. Има Юлиан Вергов. Сега па Юлиан подскача. Не подскачайте, сега ще видим два тизъра, които идват, бяха ми изпратени от наши зрители директно от профила. Аз без тизър не закривам предаването. На Юлиан Вергов. Според мен са се шегували, направили са си много симпатична пародия на български, на потенциален български сериал. Ето тук е една скандална сцена. Някой да скрие очите на Криси. Внимавайте. Да, шегуват се, бътизват. Да, няма да има такъв сериал, предполагам. Тук с Наум Шопов, да, където откриват снимачната площадка. В туалетната правят разкритие. Да. На криминално лице, което просто си стои там. Изобщо, да. И последно, какво имаме след това? Снимката мисля, че на Луиза Григорова, тук при мен е толкова високотехнологично, виждаме ли какво виждаме? Новите участници в черешката са започнали се с... А, не, това е Ваня Джеферович, който му е пораснал много бързо косата. Той наскоро в Инстаграм показа, че си присъди коса и имаме ново видео от него, което... Браво, но кога и той ли си присъди коса? Няма значение, хора, важното е... Да не е пересаждат си хората коса. Но успяхме да видим забавляваме. И това сега ми трябва да бъде. Чао. Утре ще го видим. Чао на всички, но искам да видя Джеферович. Да, и аз искам да го видя Джеферович. Да. Да. Да кажем чао. Чао. Чао.